са български юнаци, да развяват трикольор байраци и под Айфеловата кула бият всички само 3-0. И под Айфеловата кула бият всички само 3-0. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Тази група, кой ще бъде шампион с купа? Кой ще духа супа в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? С момчета златни за милиони, на света ще стават шампиони. Те с момчета златни за милиони, на света ще стават шампиони. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2. Зума има тежката дума, нашата система 4-4-2. Наша е трансферната сума, с тая система 4-4-2.